защото се разхождаме в планината и така. Каже, вие как сте? Аз чакам да се обадите събота. Ага. Супер, ама всичко наред, нали? Ами ние чакахме ти да се обадиш и като не се обадиш, купихме билети за театър, както беше договорката. Да бе, не се притеснява и следващия път, като да идем в България. Ами ние ще ходим на концерта на Николай, ти ще идваш ли? Ние ходихме, купихме си... Да, купихме си билети в събота и за театъра, и за Николай. И между другото на програмата в театъра също пишеше 17 часа. Жената каза, че ще провери да и се обадим по телефона. Даже сме взели програмата, за да ти я покажем. И така. Ох, тук е много... Ние сме в Говедарци, още много е студено. Вчера се качихме на 7-те Рилски езера. И е много студено. Как е в София? Ами ще се чуем и ще се видим. Нека живи и здрави се приберем в София. Ние се прибираме днес след обяда при вечер, защото имаме да си платим интернета, да видим да го пуснем, да се оправим и 6:30 трябва да отидем на театър. Утре Кристи работи. Ти изпрати татко си там, всичко свършете и тогава, другата седмица съм тук. Да, разбира се. Да, разбира се, казвам ти да не се притесняваш. Когато стане, все пак до 19 има време. Само този функция не работи. Давайте, поздрави министър Петков на Макси и здрави ще се видим. Отиваме на концерта на Николай, следващата седмица. Добре. Добре. Ние сме си взели билети на първия ред. Така. Но факта е, че почти първи бяхме.